Здравейте, аз съм Аласне Асенсо от Испания и искам да знам каква е разликата между Европейския парламент и Испанския парламент. Европейският парламент е 754 депутати, които се избират на всеки 5 години и представляват 500 милиона европейски граждани. Има две седалища. Едно в Брюксел, където евродепутатите работят през повечето време, а другото в Страсбург, където пленарните сесии се провеждат веднъж месечно. Забравих и третото седалище, в Люксембург, където е главният секретариат. А какво става в Европейския парламент? Le Parlement européen a trois pouvoirs principaux. En premier lieu, il a un pouvoir législatif. Европейският парламент има три основни власти. Първо, законодателна власт. Той приема закони и дели тази своя власт със съвета на министрите. Второ, той има и бюджетираща власт, която също дели със съвета на министрите. Той приема и контролира бюджета. И трето, парламентът упражнява политически контрол над Европейската комисия. Европейският парламент работи в тясно съдействие с Европейската комисия, която изготвя проектозаконите. Съвета на министрите, който представлява 27-те страни членки на Европейския съюз. А как се различава от националните парламенти? Европейския парламент, за разлика от националните парламенти, няма инициативна власт. Той приема закони, но инициативата идва от комисията. Как влияе парламентът на ежедневието ни? Европейският парламент все повече участва във важните области, особено от влизането в сила на Лисабонския договор. Това са традиционни области, като вътрешния пазар, околната среда, убежище, имиграция, полицейско съдействие и селско стопанство, което е особено важна област на разходи в Европа. От друга страна, в някои области, властта на Европарламента е много ограничена. Например, при данъчното облагане, социалната политика, отбраната, външната политика и координацията на икономически политики. Във всички тези области, Европейския парламент може най-много да дава консултации. Как е организирана работата в Европейския парламент? Като във всеки друг парламент, евродепутатите са от различни политически партии. В Европарламента има 7, отляво надясно в полукръга. Важна част от работата на евродепутатите се води в такива зали – залите на парламентарни комисии. Много комисии работят по различни въпроси, като околната среда, икономически въпроси, селско стопанство, бюджета, правата на жените и институционални въпроси. Евродепутатите имат обща среща само веднъж месечно, в пленарната сесия, когато всички отиват в Страсбург, за да гласуват. Европейския парламент в няколко цифри. 754 евродепутати, от които 260 са жени. Бюджет от 1,6 милиарда евро. Приел е над 400 закона през периода 2004-2009. Следва продължение.